Уважаеми господин комисар, уважаеми колеги, планинските райони се срещат в повечето от страните членки на Европейския съюз, а планините са основна съставна част на европейската география. България, например, населението, живеещо в планинските райони, е почти толкова, колкото населението на равнинните райони. Ето защо множеството екологични, социални и териториални въпроси, свързани с тези райони, заслужават да бъдат внимателно разгледани от европейския законодател. От гледна точка на околната среда, със своята богата екосистема, с разнообразието си и с внушителния си размер, европейските планини представляват идеални условия за развитието и съхраняването на изключително биологично разнообразие. Но крехките планински екосистеми са особено чувствителни и уязвими от промените, предизвикани от въздействието на човешката дейност. Европейският съюз трябва да се умее да използва по най-добрия и отговорен начин икономически и екологични предимства на планинските региони. Тези цели могат да бъдат постигнати чрез финансиране и насърчаване на екологични и ефективни дейности, като високопланинско селско стопанство, традиционното животновътство в алпийските региони и интегрирано управление на горските ресурси. Убеден съм, уважаеми колеги, че тези мерки ще доведат до много положителни резултати от гледна точка на териториалната и икономическа кохезия на Европейския съюз. Благодаря ви.